От кисето ти взима, така ли? Mommy's actually taking it from my bag. So she climbed over there. Chicky, do you like popcorn? Let's see her. Нека да видим как от кисето ти взима. От устата ти. Хапни си в устата ти и да видиш как ще взема от устата ти. Е, това искам. Не, вземи в устата ти. She's like, okay, it's yours. Yeah. Дай да видя от узика ти как го взима. Това е най-интересното. Как си решава, че от устата ти може. Айде пак. Oh my god, you're such